Здравейте хора, аз съм Монгата, Покемон БГ. Аз съм... Сега ще играя на English. Да, на English започваме. Choose your faction. The Engloded or the Resistance. The Engloded seek on or hunted on path of exit model to evolve, making a hunger level. They seek to battle its forces are raping the Hoxis matter to humanity. Доколкото помня, значи зеленото е да търсим за лапите. Такива, децата. Зеленото е да търсим материали, за да левелъпваме и такива. А синьото е да търсим тези и да ги убиваме. Не да ги убиваме, да им вземем енергията или нещо подобно. Не знам. Естествено, понеже ще избера той. Конфит. Стоп. Other location. Oh my god. Now. Така хора. И така хора. Този портал тук. Аз го знам къде. Опасно. Така нека видим кой имаме. Инвентор. Нека да видим агент. Missions. Ник. Missions. Но Missions за видео. Няма мисли за сега. Така. Хора, мисля, че тя са такива енергични нещата, за които говорихме. Така. Ето го потава на маханите. Така както виждате много такива. Може да го моднем с релфосита или на магнитон. Мултиплеер и магнитон. Портал Shield естествено. Нека да го моднем и с... Така. Деполе. Така хора са от моят отбор хора. Да. Значи, в следващия клип ще ходим. Тоест, утре може да се срещнем, ако и вие играете Ingress. Така, утре, ако може, ще отидем ето тук, да направим мисия на портала. Но за всеки случай, нека пак да го моднем с Shield. И да, хора, следващия клип ще отидем тук. Случайно може да тръгнем и тук. Но там някъде към морската или към хората, не знам. Но в морската има много портали, такива портали. Има много сини портали, които са за хакване и не хаквайте ваши портали. Ама тук има много енергия. И да, хора. Един момент. И да, хора. Все още не е казано, така че не ви обещавам да има клип. И да. Айде, ба.